Пак ли купонясвате? О, влез бе, Ефо. Тая Тойота от Десви. Лично моя си е. С пренабити номера, а? Пернишка регистрация. Я дай ключовете, дай. Обаче, ако не са пренабити, ще накарам да го изближиш целия джип. Искаш ли? Ти си по близането. Айде да го оближиш, айде да го оближиш! Свали, възрете! Стига! Айде да го оближиш, стига! Говено! Стига! Ще ви изрина като въшки, ще ви изрина! С фадромата ще ви изрина! Четеш ли, неграмотнико? Можеш ли да четеш? Правиш ли се с буквичките? Ще ви изрина за 48 часа. Ще ви изрина с фадромата като фашки. Давай, Евстати! Писна ми от този бардак! Зарей го стомата и го запали! Бебето, Стел къде е? При италианеца. Намерете, трябва да замине за Стари хан веднага. Влади е умрял, без да дойде в съзнание. Утре е погребението. Събирайте си партакеща и опразвайте сградата. Срок до неделя. Понеделник в Адрома. Ама... Няма ама! Има в Адрома!